Тук съм сега в училище с правила. Училище с правила. Тук с песни и игри. Учим се на добрини. Учим се на добрини. Буквите пишем с тези ръчички. Първо писахме улички. Цифри, числа броим и в задачи ги редим. Тук от учители иновативни, креативни. Получаваме знания градивни. Ние сме учениците от първи А. Ние историята пишем сега. Пишем я днес, но в бъдеще време. Второ е моето училище любимо, то е толкова голямо. Като второ, няма второ. Буквите пишем с тези ръчички. Първо писахме улички. Цифри и числа броим и в задачи ги редим. Докато учители иновативни, креативни. Получаваме знания градивни. Ние сме учениците от първи А. Ние историята пишем сега. Пишем я днес, но в бъдеще време. Ние сме учениците от първи А. Ние историята пишем сега. Пишем я днес, но в бъдеще време. Ние сме учениците от първи А. Ние историята пишем сега. Пишем я днес, но в бъдеще време. Второ, моето училище любимо, то е толкова голямо. Като второ, няма второ.